Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая ти сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. На диджея кеш да не спира, водка за всички тук да ни препарира. Още малко шум, дай, лятото да стартира. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Цяла София наслънчаха, дискотеките кво ги чака. Пак ще се размажем. Абитуриенти сме. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Тя ми каза, че не иска да излезе сама. Да. Да я предложи да изляза с ние трябва да излезем те, не само да ще знае, че... Как чуш? Кажите ме от момичета, ако искат да изляза с мен. За да знам какво се нарежда. Алфи, Тони, Ани, Данчето и Мимо. Добре, пет. Да. Да, не, то ясно, че е Наше също е. Сега, Габи, честито завършване на всички. Дано този ден да остане завинаги в сърцата. Още се пощава. Чак бях част от вас. Никога това не става с кореспондент. Всичко лошо да остане да бъде. Защото хубавото предстои за вас. Честито завършване, желая ви един добър път, на добър час всички тези, които са решили да кандидатстват. Желаем успех и на останалите също. Дано всеки се намери щастието в живота и да бъде щастлив. Това е най-важното. Всичко друго
е на заден план. Бъдете здрави и щастливи. Ще завършване на добър час. Тишо. Да научим да са подготвени вече да излизаме. Доброто сърце на Валентин Велков те кара да забравиш всичките му грешки и да се усмихнеш. Велизар Видев, красив и атлетичен, но и доста ценен час. Училището без Габриела Михайлева би било като междучасие без смях. Възможно, но супер скучно. Идва ред да излезе не просто Димитра Стойкова, а самата душа на 12 бъкла. Винаги отливната, винаги готина, дори когато и се спеше първия час. Димитрина Дойчева, добра и услужлива, винаги ще ти помогне, освен ако не си я ядосал. Катя Стойкова е младежът на групата. Винаги има правилния съвет и знае как да се върне в правия път. Кристина Тодорова е смесица от сладка разсеяност и неочаквана решителност. Кристина Тодорова е смесица от сладка разсеяност и неочаквана решителност. Добромира Танева. Си закъснява с чаша кафе за час, но пък винаги знае кога има контролно. Ивана Атанасова, танцорът, който движейки се с ритъма на танца, ни разказва история и събужда емоция, момичето талант. Йорданка Атанасова. Изслушва и подкрепя всеки в нужда, а усмивката й вдъхновява всички да виждаме доброто около нас. Каймет Рашидова, красива и добра, тя твори чудеса, но не и в класа. Шампионката Мария Стоянова, тя е устремена и чаровна, винаги готова да помогне в труден час. Мириам Дончева обича живота с цялото си сърце, да танцува под звездите и да празнува всеки миг, така все едно е последен. Надежда Пенчева. Отличичка по успех. Закъснява понякога, но го прави с такава грация, че часовникът сам се сверява времето с нея. Усмивката е запазена марка, плът безупречен, а чарът с изобилие. Симеон Добрев, тих, спокоен и любопитен.
Татяна Тодорова. Тя е ту вода спокойна, ту метежен ураган. Тони Колева. Усмивка, сила и малко сън между тях. Добре. Да, добре. Следва малка изненада за класа на 12 Б. Nereye gidiyorsun? Петър Стойков е човек с невероятна добрина и огромно сърце. Той обича целия ни клас и винаги успява да създаде атмосфера, в която се чувстваме спокойни и мотивирани. С добрия си хумор умее да внесе усмивки в ежедневието ни, но същевременно с един строг поглед показва, че изисква сериозност и дисциплина, когато е необходимо. Петър Стойков за нас е не само учител, а и втори баща. В трудни моменти винаги можем да разчитаме на него. Той е готов да ни слуша, да ни подкрепи и да ни даде ценен съвет. Неговата търпеливост и разбиране ни вдъхновяват да бъдем по-добри и да се стремим към успех. Той е страхотен лидер, който ни е показал какво означава отговорност, почтеност и съпричастност. С него сме научили не само уроци по учебната програма, но и важни житейски уроци, които ще помним завинаги. Благодаря ви, господин Стойков, за всичко, което направи за нас. Празничният ден е повод за радост от постигнатото през годините, но същевременно и повод за нови предизвикателства. Директорът на гимназията, госпожа Цветанка Николова. Днес е един от тези специални дни, в които ние изпращаме випуск 2025 година. И трябва да се сбогуваме с нашите ученици, които вече са пораснали млади хора, с характер, с мечти и с готовност да поемат своя път. Изпращаме випуск 2025 година, поколение, което остави ярък, шумен и незабравим отпечатък в живота на нашето училище. Не мога да не се усмихна, когато си спомням някои от редовните срещи с нашите любими момчета от 12-я клас, които винаги успяваха. Не ви чувам, доста тихи днес, аз не ви познавам такива хора. Които винаги успяваха да внесат динамика в делника ни. Да, имаше разговори в директорския кабинет, понякога сериозни, понякога забавни, а често и поучителни. Но знайте, че във всяка такава среща е имал загриженост, вяра и желание да ви видим не просто завършили, а израснали хора. Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов не е само място, където се учи. Това е училище, в което се изграждат личности. Вие доказахте, че зад смеха и младежкия дух се крият умни, способни и амбициозни млади хора, готови да поемат отговорности и да се развиват. А сега стоим тук на прага на раздялата и ми се иска да ви задържим още малко. Още един час, още един смях по коридора, още един спор в клас, още един общ празник, но е време. Време е да тръгнете с вяра, със самочувствие, с мечти. И когато животът ви изправи пред труден избор, спомнете си тези стени, тези хора. Спомнете си как сте се справили тук с изпити, с страхове, с несполуки, но и с победи. Носете училището в сърцето си не като сграда, а като усещане, като дом. Пожелавам ви щастие, което не се измерва само в успехи, а в хората, с които ги споделяте. Пожелавам ви да не забравяте кои сте,
И когато един ден се върнете при нас с усмивка, с спомени, с истории, да си кажем, да, това бяха нашите момичета и момчета от Випуск 2025 година. Обичаме ви и на добър час! И сега имам удоволствието да наградя нашите отличници на Випуск 2025 година. Дебора Петкова Атанасова, браво Деби, и ти си нашата гордост. Отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Антуан Иванов Иванов, отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Браво! Надежда Пенева Пенчева, отличен успех и издигане авторитета на училището. Кристина Даянова Тодорова, отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Катя Стойкова Стойкова, отличен успех и издигане престижа на гимназията. Димитрия Тончева Стойкова, отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Нищо, брат. Едно изключително момче, наистина изключително скромно, с много високи постижения. Василен Минков Димитров. Едно много сладко цвете, Цветина Василева Василева, отличен успех. Кристияна Евгения Вабалева, отличен успех. Едно момиче, което прави хубава моркова на торта, така знаем цялото училище. Марина Кирилова Господинова. Браво, Маринка!
една прекрасна млада дама, Ивелина Христова Иванова. Едика. И едно прекрасно младо момиче, което като дойде беше една мъничка такава, сладичка, с едни хубави блузки, Дима Петрова. Ай, Дими! А сега да повишим градуса на доброто настроение с театрален етюд, подготвен от театралната трупа Дианиполис, с ръководител Росица Атанасова. Точно когато най-много закъснявам, точно тогава трябва да се разрушкат. Владимира, ставай! Събудих се! Просто все още не ми се става. Владимира, в 8 тръгваме към Турция, ти още ми спиш като духа в хотелски коридор. Как може да си толкова спокойно в такива моменти? Вчера беше баба, преживяхме, оцеляхме, даже и успяхме да празнуваме. Сега имаме 30 минути да си вред нещата и да изчезнем. Аз вече си сгъвам дрехите по месеца на Мария Кондо. След малко ще наредя туалетните си принадлежности по височина и ще нарисувам маршрута карта да автопаса. Ами ти? Аз съм на духовно ниво, където часовниците не читакат, а медитират. Не мога да се стъпя. Сега нещата отварят. Добре, така. Първо шампуан, душ гел, може би често пасти. И добре. Правилно чисто. Паспорта! Моля те!
Сложи ми твой паспорт! Паспорта е като свободата. Можеш да го задържиш, сам те напиша. Владимира, намира ти паспорта, или аз трябва да го търся. Средата, за дрехите, които все още не съм носила. А отдясно нещата, които ми трябва една от цветните направо след този план. Не. Козът ще тръгне, а ти ще останеш тук да си остосваш с камериерката. Алекс, приятелю, Турция няма да избяга. Но спомените от вчера, те са завинаги. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена, ай. Погледнеш ли лицето ми? Истината. Любимият ми. Ще се поместя според настроението. Когато съм щастлива, ще е на левия, а когато съм ядосана, ще е на десния. Така че, не ме ядосвай. За тези, които не ме знаят и не сме се виждали и не сме се запознавали, аз съм госпожата по театър и исках да ви пожелая просто няколко думи, защото вие като възпитаници на тази прекрасна гимназия по туризъм със сигурност сте усетили, че може да ви научи на това, че най-малкото да търсите винаги нови хоризонти и това, че маршрутът всъщност остава към вас самите винаги. И днес завършва една глава от книгата на живота ви, а вие сте авторите на следващата. Може да я напишете с малко грешки, със сигурност, редакции много, повярвайте ми, понякога с много сълзи или с много смях и така се случва, но това е живота. Но най-важното, не забравяйте, че сте ученици на гимназията по туризъм и животът е едно дълго и мечтано пътуване. На добър час ви желая, абитуриенти, и на здраве! Антуан Иванов от 12-я клас ще отправи обращение към ръководството на гимназията, класните ръководители, преподаватели и родителите. Скъпи учители, уважаеми роднини и гости! В този незабравим момент искам да изразя от името на целия випуск нашата признателност, че бяхте с нас през всички тези години. Вие, учители, ни научихте не само на уроци от учебниците, но и как да бъдем добри, отговорни и достойни хора. Оставяте голяма следа в сърцата ни, благодарим. А на вас, мили роднини, благодарим за безусловната любов, за подкрепата в тежките моменти и за радостта на успехите ни и за това, че вярвате в нас, дори когато ние самите се съмняваме. Благодарим! Днес празнуваме нашето завършване, един край и едно ново начало. И вие, семейства и учители, сте неизменна част от нашия път. Благодаря ви, че бяхте, сте и ще останете до нас. Благодаря. А сега искам специално да се обърна към нашата класна госпожа Диана Николова от целия клас. Вие, госпожо, сте нашия водач, нашия ментор, психотерапевт и, честно казвам, супергерой, защото ни изтърпяхте ежедневните главоболия, които ви причинявахме всеки ден. И винаги с усмивка и вяра, че ще станем хора. Благодаря ви, защото ако не бяхте вие, нямаше да сме класа, нямаше да е това, което е. Благодаря.
превърнете трудностите си в победи, а мечтите в реалност. Ученици мирно за внасяне знамето на училището. Ходом! Марш! Скъпи зрелостници, от сърце ви пожелаваме безоблачно бъдеще, успехи, здраве и лично щастие, много човечност, свобода и волност. Директорът пожелава попътен вятър на завършващите с ритуалното поливане на менче с вода. На добър път, зрелостници! Първо гледайте него. Малки готови са? Да. Къде да играме?
И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Taş gibi